Добър вечер. На 23 октомври започва централната емисия новини. Аз съм Петя Пенчева. Ето и по-важното от деня накратко. Десетки хиляди фиктивни площи са заявени за обвързана подкрепа. До 1 ноември се кандидатства за помощ за борба с вредителите по доматите. И още, до края на годината одобряват проекти на местните инициативни групи. Страната ни няма да се съгласи с предложението за намаляване на обвързаното подпомагане за сектора. Това заявиха от Земеделското министерство при откриването на 6-та научно-приложна конференция на тема Европейското земеделие и новата обща селскостопанска политика, предизвикателства и възможности. В рамките на 3 дни в София се обсъжда новата ОСП. Ако се намали финансовия ресурс за обвързаната подкрепа за страната ни, това ще засегне над 13 000 фермери в сектор животновътство и над 13 000 стопани, които отглеждат плодове и зеленчуци. България не може да приеме предложението на Европейската комисия за намаление размера на финансирането за обвързана подкрепа, което да намали подпомаганията в сектор плодове, зеленчуци и животновътство. От Министерството посочиха минималните изисквания на страната ни, за да се съгласи с условията на новата обща селскостопанска политика. За нас оптималните нива на обвързана подкрепа са 18 плюс 2% за протеинови култури, особено ако не се намери начин за запазване на преходната национална помощ. На научната конференция присъстваха представители на бизнеса, държавните институции и изследователи от сферата на селското стопанство от цяла Европа. Обсъдиха основните промени в новата обща селскостопанска политика и дадоха експертна оценка на приоритетите и предизвикателствата за следващия програмен период. Като говорим за новостите в общата селскостопанска политика след 2020 година, прави впечатление въвеждането на някои съвсем нови стратегически приоритети, на които досега не е обръщано внимание. Основните акценти за бъдещия програмен период ще бъдат и приоритети в националните политики на страните членки. Трансфер на знания, системата за знания и иновации, за която споменах вече, дигитализация, правене с климатичните изменения, управление на риска, привличане на млади хора в земеделието и не на последно място здравословно хранене и устойчиво производство на храни. Целта на международната конференция е да засили сътрудничеството между експертите в сферата на земеделието. Приключиха проверките по обвързаната подкрепа, които контролните органи от Фонд Земеделие правят. След тях стана ясно, че десетки хиляди са декарите заявени за подпомагане, върху които не се отглеждат никакви култури. Коментар по темата от Снежана Благоева, директор на дирекция в Земеделското министерство, която е гост в предаването Брюксел в превод тази седмица. Най-големи разминавания има в областите Хасково, Пловдив, Плевен и Благоевград. През тази година фондът увеличи теренните проверки. Такива се правят върху 20% вместо върху законово установените 5% от заявените площи. От Земеделското министерство казват, че са в постоянен контакт с фермерите и получават сигнали за неправомерно усвояване на европейски средства, след което правят проверки на място. Ако аз поемам ангажимент и заявявам, че ще отглеждам картоф и след това там не отглеждам картоф, а го остава пасище, кажете или защо, не е обработваемо, това не е грешка, това е нарушение. Обвързаната подкрепа е много важна. Има сектори, за които е изключително важна. Тя се дава, между другото, да напомня само сектори, които са в затруднения. Не сектори. В момента, в който сектора преодолее затрудненията, които са идентифицирани при анализа, тогава се смята, че този сектор вече няма нужда от обвързана подкрепа. Това са европейските правила и такива са били от край време, такива остават за бъдеще. Но най-важното е, че трябва да се разбере, че обвързаната подкрепа не може да реши всички проблеми. Обвързаната подкрепа не може да реши проблема с заетите, не може да реши проблема с реализацията, не може да реши проблема с малките обеми, нито с качеството на продукцията. Не може да ги реши тия проблеми. Обвързаната подкрепа може да даде някаква базисна допълнителна подкрепа на производителите, за да останат. Снежана Благоева допълни, че почти 50% от цялото количество заявени площи са проверени. Промените се правят след обсъждане с бранша. Това, което ние предлагаме и това, което трябва Министерството да реши, там където са хората и експертите, които трябва да направят така, че сектор земеделие да бъде балансиран, да няма дисбаланс между подсекторите. България, която е произвеждала, ето тук ще ви покажа преди 20 години 820 000 тона плодове, сега произвежда 228 000,
е произвела за 2018 година преди 20 години, да не е 4 пъти, 5 пъти, 10 пъти по-малко производство на плодове и зеленчуци, да не са обезлюдени селата, да не отиват 1 милиона и 200 хиляди сезонни работници да работят в Европа, в страните с базисно плащане, които са точно еднакви същите, като нашето плащане и подпомагане. Нали, ние ако бяха същите, нямаше те да ходят да спят по фургоните, щяхме ние да може да им плащаме, ама ние не може да им плащаме, защото подпомагането е такова, че хората искат да си продават градините, желаят да напуснат страната. Целият разговор гледайте в предаването Брюксел в превод. До 1 ноември оранжерийните производители могат да кандидатстват за подкрепа за борба с вредителите по доматите. Утвърдения финансов ресурс за помощта е в размер на 500 000 лева. Със средствата ще се компенсират разходите на производителите за закупуване на продукти за растителна защита срещу доматения миниращ молец. Кандидатите трябва да представят отчетни документи за закупените средства за растителна защита в срок до 25 ноември. Финалната дата за изплащане на помощта е 15 декември 2019. Размерът на субсидирането ще покрива до 100% от цената на закупените препарати, но не може да надхвърля сумата от 2500 лева на хектар. Право на финансова подкрепа имат малки и средни предприятия, земеделски стопани, които отглеждат домати в оранжери с площ от най-малко 1 декар. Дебатът за увеличаване на парите по подхода Лидер в новия програмен период предстои. Това заяви министър Десислава Танева по време на международна конференция в Разлог, организирана съвместно с Българското аграрно министерство. По време на форума Танева даде надежда на представителите от местните инициативни групи, че това скоро ще се случи. От своя страна изпълнителният директор на фонд Земеделие Васил Грудев обеща, че до края на годината всички проекти ще бъдат оценени. Още по темата. Общия размер на финансирането на местните инициативни групи е три пъти по-голям спрямо предишния програмен период. В момента работещите такива у нас са 64 в 115 общини. Международна конференция, която се провежда в Разлог, се фокусира върху сътрудничеството между европейското финансиране и правилната употреба на паричните средства. На международна конференция обсъдиха и възможностите за финансиране на техника и развитие на стопанствата в аграрния сектор в Европейският съюз, внедрени като подхода, водено от общностите местно развитие. Финансирането е налично от предния програмен период, познато като инструмента Лидер. Подходът се прилага на територията на 115 общини, като миналия период беше на 57 общини. Два пъти повече, по-голям брой селски общини. Нашето така идея за следващия програмен период е да увеличим и този брой и да увеличим териториалния обхват на подхода. Местните инициативни групи изпълняват ролята на посредник между управляващия орган и крайните получатели на подпомагането. За момента структурата одобрила 768 проекта у нас. Забавяне в разглеждането на проектите има по програмата за развитие на селските райони. Вече знаете, фонд Земеделие има ново ръководство. Поставени са, така да кажа, план за коригиране на допуснатите закъснения. И към момента така доста интензивно се работи. Има от 41 процедури, които са пуснали местни инициативни групи, одобрени от колегите от Държавен фонд Земеделие. Това е близо една пета от процедурите, като до края на годината значително ще бъде увеличен този брой. В настоящият програмен период финансирането на местните инициативни групи се извършва както от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони, така и от Европейския социален фонд и Европейския фонд за регионално развитие. Общият размер на финансирането е 186 милиона евро. По многофондовото прилагане на подхода имаме около 180 одобрени проекта. Говоря за всички програми. Като общия размер на финансирането е някъде около 25 милиона лева. По отношение на нарушенията в проектите с къщите за гости са направени проверки в 14 проекта от програмата за развитие на селските райони. Пропуски не са открити.
Саудитската агенция по храните и лекарствата определи българските продукти, предложени на техния пазар, като висококачествени. Доказателство е тяхното безпроблемно преминаване през системата им за контрол, която гарантира безопасност и качество на храните. Това стана ясно по време на среща между заместник земеделския министър Янко Иванов и изпълнителния директор на агенцията. Наскоро в Саудитска Арабия беше разрешен вносът на български мед, а към момента е в процес и одобряването на сертификат за внос на фуражи. Днес стана ясно, че Саудитска Арабия ще съдейства за опростена процедура по тяхната регистрация. През ноември в България предстои посещение на тяхна делегация, на която ще бъдат представени земеделски предприятия, ферми и лаборатории. По време на посещението си в Саудитска Арабия бяха проведени срещи с представители на местния бизнес. Актуално от Европа. За втори път този месец френски фермери излязоха на протест и блокираха пътища в цялата страна. Подобно на германските си колеги, те са недоволни от прекалено строгите ограничения, както и от негативното отношение на част от обществото към земеделците. Демонстрации и митинги имаше пред редица префектури в различни градове на Франция. Фермерите призоваха президента Емануел Макрон към отворен диалог и поискаха повече подкрепа, за да гарантира оцеляването им. В същото време пред сградата на Европейския парламент в Страсбург се събраха няколко стотин фермери и екоактивисти, които настояха за по-устойчива европейска аграрна политика. Те поискаха субсидии да се дават само на онези, които допринасят за опазването на околната среда и се отнасят хуманно животните. Според демонстрантите, европейската аграрна политика поощрява модел, който е вреден за климата, животните и в крайна сметка за самите фермери. Според данни на германската полиция, в протестите във вторник са участвали няколко десетки хиляди фермери. Само на централния площад в Бон се събраха повече от 10 000 души, а градът беше блокиран от 1000 трактора. На подобен митинг в Хановер силите на реда преброиха 2000 машини, в Мюнхен са дошли хиляди. От съображение за сигурност, на места митингите бяха прекъснати от полицията, тъй като събралите се протестиращи са били повече от очакваното. В своя декларация германският земеделски министър Юлия Клокнер изрази разбиране за исканията на фермерите, но ги призова и към готовност за промяна. По думите и не е редно всички стопани да бъдат наричани отровители на природата и мъчители на животни. Въпросът за устойчиво земеделие разделя обществото, признава Клокнер и в същото време изтъква, че всеки, който нарушава правилата относно екологията или отношението към животните, трябва да бъде наказан. Централната емисия новини на 23 октомври продължава ето как. Протест в Перник срещу замърсяването на река Струма и язовир Пчелина. Пожароопасният сезон приключи с по-малко засегнати площи. И още, правят по-малко проверки на храни и напитки в Европейския съюз. Жители на Перник протестираха срещу замърсяването на река Струма и язовир Пчелина. Причинители на екологичните щети са промишлени отпадъчни води. До момента умрялата риба в язовира е около 2 тона. Още преди месец от водоема изплуват големи количества мъртва риба. Протестиращите твърдят, че реката е сменяла цвета си още от месец май, била е черна, червена, кафява и сива. Още тогава от язовира са взети проби, които са установили занижени нива на кислород в дълбочина. Река Струма, която пълни язовира, минава през индустриална зона в Перник и често пъти е замърсявана. От регионалната инспекция по околната среда и водите коментират, че още при построяването целта на язовир Пчелина е да бъде утайник на промишлените води. Поначало язовира е строен при социализма, с една от идеите да задържа замърсявания, които се свалят от промишлени предприятия при социализма. Но откакто стана капитализъм, този язовир вече ние имаме, особено откакто сме членове на Европейския съюз, ние не задължение да постигнем добро екологично състояние или потенциал на водния обект, на водното тяло. Иначе в момента все още продължават да се свържат невъобразими отрови от промишлените предприятия в Перник. Гражданите обвиняват държавните институции в липса на заинтересованост и активност по темата. От регионалната инспекция твърдят, че са проверени 12 предприятия от началото на годината, като до момента 6 от тях са били санкционирани. Сега твърдеше на протест
шефката на Риосава Перник, че са хванали някакви нарушители и по всяка вероятност са ги губили с глави от порядка на около 500 лева. 1000 лева в най-лошия случай. И на него му е 100 пъти по-изгодно той да вместо тая вода да я пречиства и да влага разходи в нея, после евентуално да си плати главата. Екоспециалистите твърдят, че замърсяването на реката може да доведе до екокатастрофа. Тая река по-надолу преминава покрай Кюстендилска област, където има десетки източници на питейно битово водоснабдяване в терасата на реката. С кладенци сондажни се черпи вода от терасата на река Струма. При това положение тия водоизточници рано или късно тия отрови ще ги замърсат. По-надолу реката отива посока Кресненското дефиле и към Гърция. И там вече, комбинирано с други замърсители, които не са от района на Перник, бъдещи минни дейности в България, настоящи минни дейности в Сърбия, тая река ще стане една отровна бара, в която няма да има следа от живот, а тя стига до Гърция, минава през езерото Керкини, което е национален парк в Гърция и горе-долу е като нашето езеро Сребърна. Протестиращите днес поставиха ковчег, за да погребат символично река Струма. Продължаваме на тема околна среда. Пожароопасният сезон у нас приключи. От Агенцията по горите отчитат по-голям брой пожари през последните 10 години, но с по-малка опожарена площ в сравнение с предходния период. Огъня в горите се предизвиква основно от човешката дейност и небрежност. Рядкост са случаите на пожари вследствие на горещо време или природни бедствия. За последните 10 години опожарените площи са два пъти по-малко, сочи статистиката на агенцията. Горските служители в звеното работят по програма за превенция от горски пожари, която е благоприятствала за по-бързото овладяване на огъня и създава добра координация. Изготвения план за действие, така наречената програма на Изпълнителна агенция по горите, включва действия, които са ангажиращи както към нашите колеги от системата на горите, така и към колегите от страна на МВР и пожарна безопасност и защита на населението, да се стигне и до предложения за промяна в нормативната уредба, подобряване, актуализация и така нататък. Отчитаме една добра работа съвместна с колегите и, както вече казахме, добри резултати. Законодателните промени са свързани с наредба 8 за превенция от горски пожари. Предвижда се по-ясно разписване на задълженията, отговорностите и взаимодействието на отделните институции от горската структура. Трудно се установяват извършителите, допълват от агенцията. И ние сме установили, че това са предимно лица, които се ангажират по отношение на запалване на така наречените стърнища, както са известни, или изгаряне на старата трева с цел поник на нова, подходяща за изпасване от преживните животни. Това са основните причини, които сме констатирали, но изключително трудно да се локализират лицата, предимно са неизвестни извършителите. Напомняме, че паленето на стърнища е забранено. Най-опасни са върховите пожари, защото те обхващат короната на дърветата и причиняват трайни увреждания на горските екосистеми, уточняват от агенцията. За тази година горските пожари са 612, като са засегнати общо 48 000 декара гори, а площта на върховите пожари е малко над 4 000 декара. В сравнение, през 2018 са регистрирани 222 пожара, засегнали над 14 000 декара горски територии, като под 200 декара са върховите. Все по-малко проверки на храни и напитки се правят в някои страни от Европейския съюз. Това се казва в доклад на Европейското сдружение на потребителските организации, публикуван в Брюксел. Една от основните причини за нередовните проверки е липсата на финансови средства, смятат от потребителските организации. В много държави властите непрекъснато намаляват парите за контролните органи. Докладът разглежда ситуацията в 12 държави от Западна Европа и стига до заключението, че дори продукти, които лесно могат да доведат до хранителни отравяния, като месо, яйца и мляко, се проверяват все по-рядко. Една от споменатите страни е Германия, където през 2017 са проведени 225 000 проверки по-малко, отколкото 10 години по-рано.
Това е спад с повече от 20%, въпреки че броят на компаниите в хранителната индустрия е останал почти непроменен. Проблемът с проверките в Федералната република стана отново актуален, след като преди няколко седмици в колбаси бяха открити бактерии, довели до смъртта на няколко души и вкарали десетки други в болница. На 14 декември тази година в сила влиза нов европейски регламент за проверките на храните. Потребителските организации се надяват, че той ще подобри ситуацията, въвеждайки единен стандарт за контролите във всички държави членки. Предвидени са още санкции в случай на измами и нарушения, които да са ефективни и отговарящи на нарушението. В доклада на потребителските организации се настоява още за стандартизирани обозначения за хигиената в заведенията, които да върнат доверието на гражданите. Подобни системи вече действат в Великобритания, Дания и Норвегия. Още от света. Рекордна зърнена реколта очакват анализатори в Украина през тази година. Според най-новите прогнози, тя ще достигне близо 72 милиона тона. Отличният резултат ще допринесе и за по-голям експорт, смятат експертите в Киев. През новия сезон страната ще изнесе над 50 милиона тона, от които 19 милиона пшеница и около 5 милиона тона ечемик. Прогнозите за двата вида зърно са завишени с 20, респективно 35% спрямо миналогодишните количества. Износът на царевица се очаква да намалее с близо 12 на 100 до 26 милиона тона. Всяка година през октомври Украинското земеделско министерство и компаниите, изнасящи аграрни продукти, подписват меморандум за експорта през новата стопанска година. В сегашния документ за първи път не се определят горни граници при зърното, тъй като двете страни не успяха да уточнят какви точно количества ще са на разположение. Според представители на ведомството става дума за 18 милиона тона мека пшеница, докато износителите изчисляват 20 милиона тона. Различни бяха и мненията относно качеството на реколтата. В крайна сметка министерството и търговците се разбраха всяка седмица ведомството да издава бюлетин с актуални данни за износа, а всеки месец да има среща, на която да се обсъжда какви количества остават преди да се достигне критичната точка. Целта на тези срещи е да се избегне дефицит на вътрешния пазар, предизвикан от прекомерен експорт, съобщават от Земеделското министерство в Киев. Обвинително изказване от Сдружението на производителите на соя и царевица в Бразилия в отговор на критики от Европа. По думите им, бразилското производство на соя е изцяло устойчиво, а Европейския съюз разпространява дезинформация. От Сдружението на производителите твърдят, че няма никаква връзка между изсичането на джунглите и отглеждането на маслодайната култура. В интервю за земеделския портал представител на Сдружението изтъква, че страната му има най-модерното и най-рестриктивното екозаконодателство в цял свят, което се прилага от производителите и се контролира от властите. Според него европейците са политически опортюнисти, които разпространяват неверни новини, без да познават действителната ситуация в Бразилия. Една от тези фалшиви новини е за изсичането на тропическите гори с цел разширяване на площите за соя. Отглеждането на културата в региона на Амазонка не е възможно. Фермерите в Бразилия държат и на употребата на препарати за растителна защита, които са забранени в Европейския съюз, защото в противен случай не биха могли да се справят с вредителите и болестите, срещани в тропиците. Въпреки упреците в дезинформация, Европа е един от най-важните пазари за бразилското селско стопанство, признава представителят на сдружението. Ако договорът Меркосур не влезе в сила, това би донесло големи щети за аграрния сектор в страната. Бразилия има огромен потенциал и е в състояние да удвои площите с зърно и соя, без да се налага отсичането на нито едно дърво, се казва в интервюто. Било достатъчно да се ползват бивши пасища, изоставени от животновъдите, казват от сдружението. А тази вечер рубриката Новина Плюс е посветена на общата селскостопанска политика, какви са предизвикателствата и възможностите пред европейските земеделци. И още, възродиха празника на картофа в Велинград, разказваме повече в рубриката Агротема. Приятна и спокойна вечер!